Брат, вземи една друг. Не искам. Стига сте ги пушили тези бокуци. Виж го на какъв се прави. Това е заради на оная от 11 клас баща и където кара прошела скачка. Уф, много сте зле. Стига сте говорили за тази Цвета. Как ли пушиш, бе, идиот? И ти, моля те, bestani, баща ми ме ядосва от тази сутрин. Не ми каза, че си го ударил! Брат, нали ти казах да не се занимаваш с него? Накрая ще те вкарат поне една 24-ка, само провинения ти липсват. Провинения? Притявали са ми. Писнало ми е. Знам, но чакай още малко. Ако ти вземат в националния отбор, ще се махнеш и ще си надалеч. Виж, си даде тази бележка. Какво е това? Това е заявление за участие в състезанието. Подпиши го. Може да почака. Буби! Трябва да го предадеш до петък! Хубаво, ай, чао, че имаме работа. О, водка! Една чаша уиски. Какво става, Маник? Какво ти е на ръката? Нищо ми няма. Здрасти, Румен. Как си? Добре, ти как си? Добре, благодаря. Всичко наред ли? Не, малко е тук. Ръката му не е наред. Виж какво става? Каза ли ти нещо? Не, нищо не ми казва. Сърдите на целия свят. Добре. Ого, как се готвим за националния отбор? Мукни, чичка. Какво става, Борисе? Брати Букук, за нищо не става. Не мога да го търпя. Нямам търпение да се тръгна. Я по-полека. Така ли се оправи с проблемите? Пиеш и раздаваш кошета по улиците. Но помни се, Борисе. Пак ще останеш някоя 24-ка и ще се черва пред районното. Его и той, за себе си мисли. Защитаваш баща ми. Не, аз зная, че не струва. Но с това, което правиш, ще си навлечеш неприятности и ще покажеш, че си като него. Знам, че пред теб има светло бъдеще. Но за да успееш в спорта, трябва да покажеш характер, дисциплина и постоянство. Влизай, че имаме работа. Изчезвайте от тук. Привет. Така знаеш, пиеш, пушиш, биеш се. И аз чакам да се пробнеш и да станеш шампион и да те вземат в националния отбор. Чакам аз. Няма какво да ми съжаляваш. Спри да излизаш с градските подметки и да правиш глупости. Знам, че имаш проблеми, ама това не ти помага. Слушай ме внимателно. Заложил съм всичко на теб пред сенсей Стоянов. Убедил съм го, че ти си най-добрия. Ако ме издъниш, забравяш за куда. Ясен ли съм? Пусти сенсей.
Ставай, само това ли можеш? Не мога повече, гърдите много ме болят. Така е като пушиш букуци. Утре ти чакам по същото време. Програмата е същата. И гледай утре да има въздух, защото си далеч на програма. Мисли, не бързай. Добре, но трябва да поработиш още. Трябва да си още малко. Остават ти още 3 дни. Хаджо. Без вас нищо нямаше да бъде възможно. Спалите ми как си толкова време, а? Да платиш. Как си се странно на този папак? Това съм взел. Няма машина, чакаме пред София да покажем тоталния контрол. Щастлив ли си? Без вас нищо нямаше да бъде радост. Благодаря ви. Само съм сега какъв приятел си. Стягай си багажа, момче. Ружев каза, че започвате във вторник.
Ето го национала, шампиона, уса е! Брат, бъди да пием по една бира, че имаш да черпиш. Уморено ми е. Не искам. Ме чакат вкъщи. Друг път ще. Аре, тръгай, една бира ми ще има черпи. Дано да стигнем. Припомни ми, като съм бях преди. Какво промени, вече не ни боли. Дано да видим, дано да стигнем.